Светът не беше подреден такъв какъвто иска. Той беше малко по-студен и глупаво усмихнат. Но аз реших да наредя по-своему нещата и предизвиках на дуел за първи път съдбата. Кирил Маричков е едно от най-емблематичните имена на българската музикална сцена. Икона на българския рок и фронтмен на легендарната група Щурците. Роден през 1944 г. в София, той остава неизлечима следа в културния живот на България, не само със своите музикални постижения, но и с активната си гражданска позиция. Маричков започва да се занимава с музика при 60-те години, когато рок-музиката по света преживява своето първо голямо разцъфтяване. Той е един от основателите на Щурците през 1967, които бързо се утвърждават като една от първите и най-влиятелни рок-групи в България. Това става по време на комунистическия режим, когато западната рок-култура е в известна степен недолюбвана от властите. Въпреки това, песните на Щурците, вдъхновени от Beatles, Rolling Stones и други известни западни банди, се превръщат в символ на бунта и свободния дух на младите българи. Маричков успява да предаде чрез музиката си това чувство на неудовлетвореност и мечтата за един по-свободен свят. Едни от най-големите хитове на Щурците, като Въглехим, Звън, Клетва и Конникът, отекват по концертни зали и фестивали в страната и чужбина. Мелодичният глас на Маричков и поетичните му текстове улавят душата на българската публика, а неговото присъствие на сцената, китарата и силната му харизма създават неповторим рок-образ. Щурците преживяват дълголетие като група, оставайки след себе си над 5 десетилетия творчество, в които Маричков остава водеща фигура. Освен музикант, Маричков е и текстописец, композитор и продуцент. Със своето дълбоко разбиране за музикалната индустрия, той подпомага и много млади български изпълнители. Любопитен факт е, че Маричков е бил и политически активен през 1990 година, участва в демократичните промени в България като член на Екогласност, а по-късно става депутат във Великото народно събрание, където подкрепя процесите на преход към демокрация. Кирил Маричков не се страхува да говори открито по социалните и политическите въпроси. През годините той многократно е изразява позицията си за свободата на изразяване, културните промени и значението на музиката като социален двигател. С неговия интелектуален подход към творчеството и гражданската му съвест, Маричков остава фигура с огромно влияние върху българската културна и политическа сцена. През годините той получава множество награди и признания за своя принос към българската музика. През 2010 е удостоен с орден Свети Кирил и Методий, едно от най-високите държавни отличия в България. И 10 години вашето юбилейно 20 годишно турне се казваше 20 години по-късно. 30 години по-късно какво се случва? Ами аз би казал, че тогава, когато направихме турнето 20 години по-късно, си мислихме, че това ще е, може би, последните ни големи концерти. Въпреки че никой не сме си казвали край и разбиваме групата, но все пак някакси тогава решихме, че това е върха на групата и е хубаво да спреме точно на 20-та си годишнина. Но така се случи, че още 10 години по-късно отново, според миналата година стана това нещо, излезе едно социологическо изследване,
на Сова 5, мисля, че беше. Специално за поп-рок музика, кои са популярни в България. И се оказа, че 10 години след като ние не свириме на практика вече, продължаваме да сме най-популярната и най-обичаната рок група. Ние без това си го знаехме това нещо. Това ни увери още един път. И тогава записахме албума Зодия Щурец и си казахме, що па да не направим тая година едно честване на 30 годишни големи концерти. А какви са ви сега предчувствията за 40 години по-късно? Виждате, че всъщност социологическите проучвания съвпадат с едно вътрешно чувство на човек, който е бил музикант цял живот. Той не може да не го знае. То се усеща в публиката, вътре в човека. Имам чувството, че след още 10 години все пак нямам да имам вътрешното чувство, че трябва да правим и 40 годишна на групата. Все пак тогава ще бъдем хора на по 60 години. Твърде голяма възраст за една рок група. Тази не е малка, между другото. Обаче Rolling Stones продължават. Защо да не продължаваме и ние? Може би пак така да направим. Още щом се събудим, скачаме като луди и политаме пак, сякаш гониме влак. Никога не съм сядал, викам сега ще измислям песен. И да сядам на пианото или на китарата да фащам и нещо я така ли, не. Просто нещо ми хрумва в главата, така като мелодия и почвам направо. Така се е случило с много песни. И после, разбира се, ги дооправям, аранжимент правя и така нататък. Но те някак си като че ли от някъде ги улавям тези песни. Ето това е. Не мога да го обясня другояче. Съвременният образ на Кирил Маречков не е само на рок икона, а на културен авторитет, който продължава да вдъхновява нови поколения. Той съчетава в себе си артистичната свобода, интелектуалната дълбочина и неподправената харизма, които го превръщат в един от най-обичаните уважавани българи. В едно от последните си интервюта Щурецът казва: "В предишен живот съм бил музикант и ако има следващ, също ще бъда." Кълна се, попадне ли в беда един от нас, да му подам ръка и в лош за мене час, да му подам ръка и в лош за мене час. Кълна се, в дявола и в Бога да сторя аз за теб каквото мога. Заклех се, кълна се, попадне ли в беда един от нас, да му подам ръка и Бог за мене час, да му подам ръка и Бог за мене час. Кълна се,